Блять, може ли го държи концентрация вода така? Така удръж. Аз така. Има ли то фики? Има слушал? Беше чудо, уж обичахме се удо, колко лесно ме остави, колко бързо ме забрави. Беше чудо, а сега говориш друго, и дори не ми се вярва, че на мен била си вярна. Беше или не, кажи ми за да знам поне, не питай колко съм изпил, а ме слушай. Виждате това присадът. Не сигурен. Харесва ли? Аз нямаше клас, ти си банджера. Значи се я защитавам. Кой си го разслуш? Ти си банджера. Виж, беше поканил на рождението ли? А? Дете беше поканил на рождението Да. ли? А те знали? Да. И какво? Аз съм отпочила в маса да се реагира. Да пише. Да пише коментар да ми се кара.